поздрав е направен от Асен за Веси и Милен, за тяхната малка принцеса, специално за Ана Мария и Яша. От Асен за Веси и Милен, за най-скъпото дете, родено в техен ден. Малка принцеса с очи като звезди, Ана Мария радост в техните души. Смях и щастие носиш ти, всяка къща с теб блести. Ана Мария, ти си светлина, най-красивото чудо на света. Обич, нежност и доброта, ти си тяхната мечта. Ана Мария, малка принцеса, всяка стъпка нова чудеса. Много обич от сърца, растеш щастлива ти сега. Твоя малка крачка, радост пълни всяка стая. Смях звъни като камбанка, ти си тяхна